Вижте, те за вас го правят. Чука. Андре! Бонжур, мадам Злата. Бонжур. Бонжур. Той излезе да се среща с баба ми. Той много го обича, като истински брат. И аз много го обичам, като същински родник. Ако имате благодарението, може да стане истински родник. То благодарението ви има, ама... Сърцата ни се посрещат, мадам Злата. Посрещат, защото срещат. Аз ще уча да си гледам къщната работа. Адьо, съм адьо. Адьо, мадам Злата, адьо. Вижте си работата, никак не искам да ви задържам. Машероне, как прекара тази нощ? Добре, Машо. Аз Букиот цяла нощ се с моята Шерон не пъкъл. Заспа, събуда се. Заспа, събуда се. Се